ние се мъчим да създадем с наличните ресурси, с всякакви условия, за да може тези деца да се чувстват възможно най-добре. Предстои въвеждане в експлоатация, така общо казано, на един нов сектор за водолечение на деца към нашето отделение за рехабилитация и физиотерапия, което ще увеличи и възможностите за долекуване, лечение и рехабилитация на децата, които имат нужда от такова. Това ще е най-уникална за област Добрич услуга, защото е предназначена единствено и само за деца до 3 и максимум до 7 години. Така че да, полагаме необходимите грижи, имаме необходимите ресурси и се мъчим да ги увеличаваме и обновяваме. Има много дарители, включително и за този сектор за водолечение, който изграждаме, почти половината от средствата са от дарители. Много граждани идват с желание да направят дарения, колкото имат възможност. Наскоро имахме група деца от професионална гимназия по автотранспорт и лека промишленост, които ни помогнаха за почистване на този нов сектор, защото разбирате, че нашите така служители не са достатъчно. Други деца идваха от училище Хан Аспарух да поздравят и да, заедно да бодисат по Велик ден яйца с нашите деца. Постоянно има хора с големи сърца, които искат колкото са възможностите да помогнат по някакъв начин на нашите личица. В края на годините, празнични месеци, Коледа. Разбира се, както обикновено. Всеки, който иска, също може да. Да, всеки, който иска, също може да направи подарък. Ние правим традиционно тържества за децата. Има и една инициатива от едно сдружение Плюшено мече, което публикува желанията на децата от дядо Коледа и който иска ги закупува и ги изпраща на адреса, който е обявен в страницата на това сдружение. Това вече за трета година, мисля, че се случва в дома.